Идва времето за домогритмия и нормално да има споговорим с домогритмия. Сега в тази беседа няма да засягам почти нищо за правилата, смисъл за детайли, а по-скоро ми се искаше да се спра на вътрешните процеси, които се извършват у нас. Процесите на осъзнаване на тялото най-напред, физическото тяло и оттам вече на самия себе си. Защото тялото е храм на душата и много често ние сме увлечени в така по-висши преживявания, а всъщност трябва да започнем от контрола на физическото тяло. И по отношение на движенията, учителя е говорил много за значението на движенията. И той казва, че движенията представляват пласиране на енергия. Всяко движение, съзнателно или несъзнателно, е функция на нещо. Чрез движението си човек приема или предава част от своята енергия. И заради това човек трябва да прави съзнателни движения, да ги прилага в физическия си живот като метод за трансформиране на енергията си. Тоест, чрез движението ние трансформираме своите вътрешни енергии. И още земният живот на човека се изразява чрез движение. Ако наблюдавате себе си, от движението си можете да познаете какво е настроението на душата ви, в каква посока се движите – нагоре или надолу. И освен упражненията, знаете, че много окултни упражнения дава учителя в процеса на движение, точно за трансформиране на състоянието и енергиите, но най-цялостният, силният метод на трансформиране на чрез движенията, това е паневритмията. Защо? Защото движенията на паневритмията, както казва, той се извлечени от самата природа. И само тези движения са мощни, силни, обновителни, които са извлечени из нея. Законите на паневритмичните движения са написани в целия всемир. Затова е пан-евритмия, т.е. всеобхватният космичен ритъм. И те са основани на дълбокото познание на силите, действащи в човешкия организъм и в цялото битие. От горе казаното става ясен следният закон на паневритмията. Човек може да прави красиво и плавно паневритмичните движения, като в момента мисли, чувства и постъпва добре. Тоест, когато играем паневритмия, ние винаги трябва синхронно с това да преживяваме, т.е. да емоцията, чувствата да взимат участие и мислите да бъдат изчистени, да почиват върху тези красиви, да бъдат фокусирани върху тези красиви природни образи, които се съдържат в текста на паневритмията. И оттам вече можем да кажем, че паневритмията е един уникален метод, който ни позволява, дава ни възможност да осъзнаваме едновременно външното и вътрешното си пространство. При паневритмията ние правим постепенно усложняващи се геометрични фигури, т.е. трябва да осъзнаем вътрешното, външното пространство и то ги правим в група. И същевременно сме фокусирани върху, вътре върху своето вътрешно пространство. Така че, ако ние изпълняваме паневритмията с будно съзнание, се постига едно пълноценно и се постига пълноценно крайният ефект. А крайният ефект, това е една външна и вътрешна хармония. Тоест, вътре в себе си, в своят вътрешен свят, ние сме внесли хармонията на паневритмията и същевременно във външния свят ние правим красиви окултни геометрични фигури. И тогава тази вътрешна и външна хармония заедно създават едно чисто етерно пространство. Етерното пространство е пространството, в което действа Христовата енергия, Христовите сили. Или можем да го наречем едно пространство на любовта, което се отразява благоприятно и върху участниците в паневритмията, но и в цялата обща околност, където се играе паневритмия. И тук продължавам с тези цитати от учителя, които са взети от увода в паневритмията на четирите сестри, че всички движения, които са в съгласие с законите на природата, са на място. И те имат лечебен ефект, те могат да лекуват човека. Заради това учителя е казвал, че от паневритмичните движения, упражнения, един ден ще се развият лечебни упражнения. Не знаем кога ще дойде този един ден, обаче
още сега, ако играем паневритмите по този начин, с пълно ясно съзнание, осъзнаване силата на движенията, ние можем да ликуваме, да се ликуваме и да ликуваме пространството с нея. И тъй, тук е, на този момент е важен, първо мисълта се отразява върху движенията, а движенията върху съзнанието. С други думи, най-напред, всяко движение, което извършваме, е резултат на вътрешен процес. От многогодишната си лекарска практика трябва да кажа, че когато един човек се движи, съм тренирана да видя, да разпозная какви проблеми вътрешни има той. Това всеки лекар с дълъг стаж може да го направи. С други думи, неизбежно вътрешните ни процеси се отразяват върху движението. И когато се превъзпитаме чрез паневритмията на истински, на правилни, на естествени, както ги нарича учителя, движения, тогава тези движения, повтаряни многократно, пък променят нашите вътрешни състояния. Тоест, така както той казва, движенията се отразяват върху съзнанието. И под думата естествени движения, аз няма да ви чета целите цитати, защото вие ще си прочетете сами, под думата естествени движения е много важно това, което той казва, разбираме тези, които са в съгласие с движенията на разумната природа. А какво значи разумната природа? От разумна природа учителя винаги казва, разбира ангелските иерархии, деветте ангелски, които са създали всичко съществуващо. Така че тогава ние се посъвършенстваме, ставаме все по-финни, все по-съвършени, когато изпълняваме движението на паневритмите и когато изпълняваме тези движения, които са естествени. Защото нашите обичайни движения не са естествени в много случаи. Всички ние сме подложени на стрес в живота, обичайния житейски стрес. И всички ние, реагирайки на този стрес, в зависимост от начина, по който реагираме, извършваме едни или други движения или се приучаваме към някои навици двигателни, които не са правилни. Например, много често ще видите хора и дори в кръга на паневритмите, които играят леко свити при гърбини. Защото животът ни е такъв, че сме свикнали да се пазим от ударите на живота и се пригърпваме. Или хора, които работят много умствена работа, те също лесно се пригърпват. Хора, които са така, ги нарека, както ги нарича учители, хора на благоотробието. Те са така с коремчето върви най-напред. Така че обичайните ни движения са, не са естествените движения. Трябва да ги направим естествени. Тук, това, което учителя казват за движенията на съзнанието, го илюстрирам с един образ от физиологията, рефлексната дъга. Виждате, най-напред има външен дразнител. Тук външният дразнител, да кажем, е стресът в ежедневието. Външният дразнител тук е такъв съвсем физически дразнител, но той активира се аферентен или сетивен неврон и по гръбначния мозък този дразнител, информацията за него се придава към главния мозък. Към главния мозък и различните му раздели. И главния мозък реагира, дава някаква команда и когато тя достигне, тя се отвежда по еферентните неврони и вече задейства определени мускули в крайниците. Тоест имаме дразнител, отговор на дразнителя в мозъка и движение. И сега интересното е другото, че може да има, значи това е правата връзка, има и обратната връзка. Имаме движение, което учителя казва, че се отразява на съзнанието и то пък повлиява вече всички системи на човек. Не просто двигателната система, а повлиява цялата ни настройка, цялата ни нагласа. Тук ще добавя още нещо. Че има една формация в подкоровите центрове на мозъка, нарича се ретикуларна формация. Значи мозъка има кора, с нея осъзнаваме всичко, което става навън. Обаче има подкорови центрове, които работят автономно, автоматично и неосъзнато. Специално ретикуларната формация е една формация, при която няма разлика
тя реагира без да различава въображаемата действителност от истинската действителност. Тоест, ако един човек непрекъснато гледа, примерно, филми на ужасите, тази негативна информация, тези картини, задействат ретикуларната формация и в неговия организъм се започват да се осъществяват процеси, които са съвсем независими от съзнанието ни. Да кажем, той може да бъде чисто физиологични процеси. Да кажем, след известно време почват да му изтръпват ръцете и краката или нещо такова. При паневритмията ние имаме точно обратното. Ние прибиваваме в рая в продължение на час и половина. И съответно тези подкорови ядра в мозъка прибивават в рая. Тоест няма значение, че после ще отидем на работа и ще се сблъскаме с стреса. За час и половина ние преживяваме тези природни образи, ако ги преживяваме, ако се оставим наистина да играем в време съзнателно и цялостно. И всъщност тези подкорови центрове се привеждат в едно оптимално състояние, което пък съответно оптимизира всички процеси в организма ни. Така. И поради това с паневритмичните упражнения ние имаме чудесната възможност да коригираме вътрешния си свят чрез движението. Колко просто. Обаче паневритмията същевременно изисква от нас една концентрация в продължение на 90 минути, която е много трудно постижима. В началото я постигаме и след това ни е трудно да я запазим обикновено. И тук съм започнала да изброявам какви са изискванията, които паневритмията поставя пред нас. Още през първите 10 упражнения. Първото изискване, което Людмила Червенкова в книгата си «Живата геометрия на паневритмията» описа, е, че на нас не е трудно да вървим по окръжност. Защото никога в живота си ние не вървим по окръжност, ние вървим по права линия. И самия факт, че сме наредени в окръжност и през цялото време трябва да я поддържаме правилна, вече е едно предизвикателство за нас. Това е първото предизвикателство. Движението по окръжността, спазването на дистанциите между двойките, спазването, поддържането на правилна окръжност през цялото време. Второ предизвикателство е ритъмът. Поразяващо е колко много хора, които са играли дълго време по паневритмия, се движат неритмично. По време на първите 10 упражнения просто се стъпват. Както. А всъщност първите 10 упражнения са брилянтно замислено начало, увод, за да може да влезем в ритъма на паневритмията. Да се оставим на ритъма да ни носи. Първите 10 упражнения не изискват от нас нещо особено като стъпки, краката просто ходят. И ръцете и краката, т.е. движенията, съзнанието ни е фокусирано върху движенията на ръцете и краката. Като казвам ръцете и краката, имам предвид основно дланите и ходилата. Знаете, пред първите 10 упражнения просто тренираме паневритмичната стъпка. Първо предната част на ходилото, след това стъпваме на пета. Движенията се извършват предимно най-вече с дланите на ръцете. А какво представляват ходилата и дланите на ръцете? Според божественото, да. Божествената част, представена в тази триделност, която навсякъде наблюдаваме в тялото, божествен свят са дланите, духовен свят, духовните йерархии, предмишницата и физически свят. Божествен свят, ходилата, духовен свят, частта до коляното, бедрото, физически свят. Така че през тези първи 10 упражнения ние имаме много добрата възможност да се концентрираме върху финеса на движенията в ръцете, да осъзнаем пръстите на ръцете си, да след това вече да продължим през цялото време, докато играем паневритмия и особено в пентаграм, защото при пентаграм също движенията са много елементарни, бихме казали, много лесни, но тогава вече сме загубили концентрацията си, а е важно тогава също, когато отваряме просто и разтваряме и прибираме ръцете, да се концентрираме върху фините движения на пръстите на ръцете, а не силово само да раздвижваме горната част. Ръцете са по някакъв най-различен своеобразен начин. Китките и дланите се витреят в
безволево или пък несъзнателно, неосъзнателно сам на там. И ако през тези първи 10 упражнения ние започваме да си създадем навик да фокусираме част от вниманието си върху движенията на дланите и върху стъпката, това вече остава през цялото време. Трябва да кажа, че по време на курсовите, които правя по паневритмия, някъде тук при първите 10 упражнения се рисуваме ръцете и енергиите, които излизат от всеки пръст, съответно планетите, които са съответни на всеки пръст. И това е едно запознаване с ръката, едно запознаване с силите, които действат във всеки пръст. Също така можем да го направим и всеки може да се го направи, когато просто си погледне известно време ръката и си представи пръстите като нещо, което вижда за пръв път и с любов ги поглади. Знаете, във втора година на младежкия клас учителят дава няколко упражнения, това ги нарича психически упражнения, с поглаждане на пръстите на ръцете, така че осъзнаваме енергиите, които се задвижват от всеки пръст. И така, значи това беше второто нещо. И създаване, осъзнаване на тялото си. Учителя има в връзка с паневритмията, един израз, че както стопанин обхожда тялото си, както добър стопанин, да се обходим с мисълта тялото, както добър стопанин имението си. Той много е учил да обичаме тялото си. Това не означава да служим на плътта, това означава да обичаме тези клетки, които някога, когато ние сме слизали на земята, са се събрали да организират, да образуват нашето тяло, да се подчинят на централната монада на нашия таз. И всъщност към тези клетчици ние трябва да отправим сутрин и вечер своя поздрав. Знаете, той дава този поздрав към клетките, да се направи сутрин и вечер. По време на паневритмията, при първите 10 упражнения, имаме много добрата възможност да осъзнаем тялото си, да се изправим. Той говори за стан. Това е много хубава стара българска дума. Изправен стан. Изправен стан значи корема да е прибран, не глътнат, но прибран и избутан, таза прибран. И тогава вече имаме изправени рамене, което е възможност да се поизправим от стресовите на ежедневието, да разгъним раменете си. Тази област тук е много областта, където се наслоява много стрес. Горния раменен пояс и шията. Да изправим главата си, за да може да протичат слънчевите енергии през хилядолистника, надолу и земните енергии нагоре, така че тялото ни наистина да бъде проводник на двете течения, земното и слънчевото, по време на паневритмията. И това вече изисква малко повече внимание. Значи, вниманието ни трябва да бъде насочено в поддържане на окръжността, в ритмичната стъпка, влизане в ритъма, в тялото, обхождане на тялото, движенията на ръцете и краката да се поддържат и към него прибавяме дишането. Това вече става с малко повече практика, но е хубаво още в началото да се обърне внимание на ритмичното дишане. Сега, честотата винаги е индивидуална. Може един да вдишва на две упражнения и да издишва на две, друг на три, но така или иначе е хубаво да обърнем внимание на ритмичността и на дишането. И да си представим, че дишаме не само с дробовете, защото то е така. Цялото ни тяло е отворено и дишаме с цялото си тяло. И знаете, че паневритмията започва след пролетното равноденствие, когато цялата природа се отваря, за да приеме новата вълна от Слънцето, новата пранична вълна от Слънцето. Тогава нашия слънчев възел също е отворен, да приеме праната и фактически ние дишаме с цялото си тяло, слънчевият възел отворен. Така че всичките тези неща се представете колко много работа се изисква върху нашето, колко много вътрешна работа се изисква, за да можем да ги осъзнаваме. Той за това първите 10 упражнения са сравнително елементарни като движение, за да можем да навлезем в тази цялата система. И постепенно, когато тези всичките задачи ги започнем да се фокусираме върху тях, да ги изпълнявам, те вече създават навик. Те стават навик, който поддържаме до края на паневритмията. И за да можем през 90-те минути,
горе-долу 90, през които играем, да бъдем в състояние на концентрация. Когато се говори за движенията, учителя казва, че има три степени на движение. Механични, органични и психични. Механични движения са тези, при които разумността действа отвън. Това е просто механичното движение на ставата, в ставите и на целия опорно двигателен апарат. Органични са тези, при които вътрешният живот взема участие, но не като ясна съзнателна мисъл. Или ако говорим с термините на физиологията, органично движение е това, което вече ние многократно сме повтаряли и то е станало част от нас. И то вече е наше органично движение. Но тук все още не сме съзнателни, вижте, не е като ясна съзнателна мисъл. А психични движения са тези, които са свързани с определена мисъл. За психичните движения спомагат вече музиката и текста на паниритмета, които създават чудесни картини, и музиката също произвежда в нашия ум асоциации, определени мисли и идеи. И от това следва, че паниритмията може да се разглежда като наука, която регулира физическите, духовните и умствените процеси в организма. Или наука за хармоничните движения във връзка с човешките мисли и чувства. При паниритмията човек трябва да мисли, да чувства и да се движи едновременно. Наистина е уникална система, защото аз съм била в досег с други духовни школи. И поначало сега е времето, когато танцът, особено кръговия танц, е доста популярен. Суфите имат кръгови танци, не дервишкия танц, а те имат движение за универсален мир, за Universal Peace, за универсален мир, където извършват движения в кръг и с пеене. Така, мантруване мога да го нарека. Има видове евритмия на антропософите, които са също в кръг, но никъде при никой от тези практики, а има едни танци, те ги наричат sacred dances, те са също кръгови танци, но никъде няма това, което имаме при паниритмията, органична връзка между музика, движение и текст. Това, което е дал учителя. И тук се знаете, че първо е била музиката. Той е виждал явно движенията, които съответстват на музиката, дал ги и после вече съществото асинета е дал текста. Така че за това едновременно при паниритмията трябва да мислим, да чувстваме и да се движим едновременно. Защото ако движенията на човека не са свързани с човешките мисли и чувства, и ако последните мислите и чувствата не присъстват в движението, тогава тези движения ще бъдат механични и няма да имат онова мощно, обновително и освежително действие върху тялото, ума, сърцето и душата на човека. И така, тук това го разказах, аз съм сумирала какво се изисква при първите 10 упражнения към нас. След това вече, до края на първата част, нашата задача в паниритмията постепенно се усложнява. Идва упражнението при евера и скачане, се обръщаме вече към центъра на кръга, всички. Но след него идва едно много интересно упражнение – такане. Защо е интересно? Защото при такане ние правим интензивен контакт с партньора. Ще кажете, не е интензивен, защото не се гледаме. Напротив, много интензивен контакт с партньора, защото си разменяме местата. Това съответства и на един, т.е. доколко ще изпълним правилно такане, съответства на това дали ние сме готови да вземем в един момент мястото на другия човек. Защото при такане ние в един момент вземаме мястото на другия, връщаме се на нашето място и така заедно с партньора си тъчем една тъкан. Такане е първото упражнение, при което кръгът се разваля и се накъдрим. Забележете го. Обикновено след това едните двойки са застанали на много по-широко разстояние, отколкото са били партньорите. Едните двойки са се разместили. В курсовете по паниритмия ми се случва така, че се разменят партньорите даже. Отиват при другия предния партньор. Така че тъкането, което е земно упражнение, защото то е номер 13 и се редуцира до 4, а също така и ритъма му е 2/4, ако не се лъжи.
Така че то е свързано с необходимостта на Земята в този физическия свят ние да спазваме дистанции и да правим отмерени движения. Отмерени движения с мярка, да спазваме една мярка спрямо партньора си и спрямо двойката пред нас и след нас. Това е изискване за първи път, ни се предпоставя при такани, то после ще го има няколко, доста пъти още. След такани вече следват централните три упражнения на пенигритмите, можем да ги наречем трите свещени песни, които учител лично е давал в младежкия, в общия окултен клас и които могат да се изпълняват и самостоятелно. Тук при тях вече те са вид динамична медитация, медитация в движение, при които ние осъзнаваме и работим съвсем пълноценно и сме отдадени на това да приемем не само светлината и топлината, които идват от слънчевото течение по тъгла 45 градуса, но и виделината, духовната светлина, която идва с това слънчево течение. Защото, знаете, учителя казва, че слънчевите лъчи, слънчевата светлина, всъщност това е мисълта на високо развитите разумни същества, които обитават слънчевата сфера. Така че при тези три упражнения ние имаме възможност да се вглъбим в себе си, да се оставим да бъдем проникнати от тази виделина и светлина, идващи от слънчевата сфера. Тук говоря за слънчева сфера, не за светилото само, за нашата звезда, за Слънцето, а за слънчевата сфера, това е за духовната сфера на Слънцето. Тук преди да стигнем до 22, ще кажа, че след тези три упражнения идва второто упражнение, което е предизвикателство за поддържането на окръжност, това е квадрат. Защото при квадрата, първо, ние рядко правим наистина квадрат. И второ, когато завършваме квадрат, окръжността също е накъдрена обикновено. Това е, значи, след такане за втори път, ние сме призовани да развием чувството си за пространствена ориентация, да имаме точна мярка за стъпките си, за ъглите, които образуваме и когато се върнем при последната обиколка на мястото си, да сме на същото място, от което сме тръгнали при квадрат, като минимално изискване. Даже и посоката. И посоката, да. Така че това упражнение, впрочем, под номер 17, то също редуцирано дава 8, 2 пъти по 4, също е свързано точно с земната действителност, с предизвикателствата на земен план. Тук ще се отклоня малко, за да кажа, че квадрат е много интересно упражнение, защото то е във валсов ритъм, в 3/4 такт. И фактически, стъпките ни изобщо не са в този ритъм. Стъпките, знаете, са отмерени, доста ограничени сме, като придвижване, и никак не са танцувани, те приличат повече на гимнастика. И тук, може би, за мен така си беше едно усещане, което споделям извън рамките на тази лекция, че квадрата е едно упражнение, при което ние, душата ни, която преживява валсовия тристъпен ритъм, е принудена същевременно, тази същата душа, да спазва ограниченията на квадрата, да спазва ограниченията на земната действителност, което всъщност се случва с всички нас в живота. Защото нашата душа наистина е така страда в една или друга степен от ограниченията, които самата материя ни поставя. Защото е материя. Така. И в крайна сметка, след като сме осложнявали стъпките си в упражненията до 22, правили сме пружиниращи стъпки, правили сме въртения, въртеливи движения при радостта на Земята, при подвижност, ние идваме в момента, в който се обръщаме вече директно към партньора си. До този момент ние сме играли с него, обаче сме го забелязвали с краечеца на окото си или пък сме се синхронизирали без да правим директен контакт очи в очи с него. Сега вече сме принудени да се обърнем към партньора си и да направим с него елипса при запознаване. Елипсата е една фигура на обмен на енергия, на хармоничен обмен на енергия.
И затова учителя е давал един съвет да играем паневритми с човек, с когато си хармонираме. Защото ние правим една обща енергийна верига в с елипсата. И когато започнем тези четири упражнения, които започват вече с... след като сме направили физически контакт с партньора си, т.е. докоснали сме го за първи път, тогава ние извървяваме, т.е. изиграваме четири вида упражнения, които са много различни, знаете, като стъпка. Като, бих го нарекла като танцова стъпка. Съвсем различни са. Даже контрастиращи, ако вземем костните зони и след това стъпка по стъпка. Контрастиращи като динамика. Но във всичките тези упражнения ние вече се синхронизираме напълно с нашия партньор. Ние сме вече с много по-тесен контакт с него. Тоест, тук имаме още едно условие към предшестващите задачи. Да играем като един двамата. Тоест, двамата души да играят като един. И това е подготовка за следващия дял Слънчеви лъчи. И идваме до Слънчеви лъчи. Започва се от там, където свършихме предишния дял. Ти казах, че има необходимост да започнем, двамата партньори започват да играят като един в толкова пълен синхрон. Тук вече всяка двойка наистина е един човек. Представлява една общност. Сърцето и умът, знаете, двамата партньори представляват десностоящия сърцето, левостоящия умът. И те демонстрират в фигурите този синхрон между дейността на ума и сърцето, но те са и част от отделна група вече. Те са част от един слънчев лъч. Така че тук отиваме едно ниво по-нататък, което ще се развие в пентаграм. Готовността да работим синхронно, хармонично в група. Трябва да кажа нещо за епохата на Водолея. За епохата на Водолея се казва във всички окултни източници, това е, че това е епохата на груповата работа. Минало е отдавна времето, това го знаем, на индивидуална работа, на самостоятелна медитация, отшелничество и така нататък. Епохата на Водолея е епохата на груповата работа. Така че екипната работа. Така че при Слънчеви лъчи ние вече започваме, а при пентаграм го довеждаме това до съвършенство. Работата, синхронната работа в група. И представете си, Слънчеви лъчи, какво става, каква красота става, ако още при единичното въртение, а след това и при двойните въртения, всички двойки стъпват с една и съща крачка, с един и същи ритъм, най-напред левостоящия, после десностоящия партньор, синхронно, шестимата души първо от едната редичка, после от другата редичка и след това вече двете редички. И тогава се приплитат в двойката, но се приплитат и кръговите между двойките. И ако можем да видим по някакъв начин енергийно каква следа остава движението в светлинният етер, тогава ще има едни много красиви, наистина, кръгови, приплетени кръгове, които са... Не знам, за мен е асоциацията, която правя, е с една много красива дантела, изплетена от светлина. Ако шестимата души, които правят лъча, могат да я направят. Същевременно, още тук, вече ние упражняваме пространственото мислене. Когато започнем да обикаляме при така нареченото единично въртение, това е всъщност единично обикаляне около партньора, ние много ясно в ума си трябва да видим как той е център на кръга и да обиколим, да направим правилна окръжност около него. Съответно и той. И още по-трудната задача при така нареченото двойно въртение или двойно разминаване или обикаляне. Въртение, има гражданственост той за двойното въртение, ама той не е въртение всъщност, той е обикаляне. Тогава се осложнява задачата ни, защото трябва да си представим къде е нашия център, къде е неговия център и да се получат тези два приплетени кръга, които да бъдат също наистина окръжности, красиви окръжности. И това да го направят всичките двойки синхронно. Това означава,
че чрез движенията се активират определени мозъчни центрове. В мозъка се има центрове за пространствена ориентация. Те не са развити у всички хора еднакво, но при тези, които не са развити толкова много, при тях стои предизвикателството да ги развият. Затова и панаритмията можем да кажем, че се има пряко въздействие върху мозъчните центрове на човека. Да оставим, че се на страна на литми, т.е. то е ясно, че се развиват центровете за музика, за ритъм, но и тези за пространствена ориентация, поставят се все по-големи и по-големи изисквания към участника в панивритмите, към танцора или играча, както искате да наричате на панивритмия. Тук ще кажа и нещо друго за слънчеви лъчи. В книжката на Георги Стойчев «Панивритмията. Мъдрост, откровение, философия» той дава едно интересно упражнение. Би било хубаво да си представим в слънч, когато правим слънчеви лъчи, в кой лъч точно сме. В смисъл, той прави една препратка към астрологичните домове, домовете на хороскопа. И, примерно, ако ние сме в лъча, който е точно на изток, идва от изток, изток е където изгрява посоката на изгрева на Слънцето, или в астрологията това е асцендентът. Ако сме в този лъч, ние трябва да си мислим или да използваме факта, че играем в този лъч, за да развиваме нещо в себе си. Защото от асцендента надолу започва първи дом, домът на себето. Нещо може да променим в характер, в навиците си, характера си, дори в тялото си, да мислим за това, което искаме да променим. Всеки път, когато напредваме към Божествения център, напред заедно с лъча, да си представяме, че взимаме енергия, че искаме от Бога импулс, божествен импулс да се влее в тази област на живота ни. Защото според големия швейцарски психоаналитик Юнг няма случайни неща. Това е законът на синхроничността, за който той говори. Тоест не е случайно в кой лъч играем. И можем да използваме този момент или тази ориентация пространствена, която имаме, за да извършим още по-дълбока вътрешна работа върху себе си, в себе си. И знаете, после вече окръжността е разделяме мислено, т.е. представяме си пространството като една окръжност, значи точката на изгрева това е изток, отсреща е запад и така разделяме тази окръжност мислено на 12 сектора и виждаме в кой сектор сме. Кой сектор? Не, първи дом, асцендентът. Да, той е естественият му управител е Овен, но тук говорим за домовете на хороскопа, не за знаците толкова. Но разбира се и за знаците като управители естествени на домовете. В малките групи се отрасти два три лъча. Да, да. Точно така. Трябва ли да следва един лъч да бъде точно на изток? Не, не е задължително да бъде точно на изток. Значи подреждат и лъчите, и при нас играят също през седмицата 2-3 лъча, подреждат си лъчите така, както спонтанно си подреждат. Но след това вече виждате, нали, точката на изгрева е там, моето лъч е тук, да кажем, и горе-долу мислено се представяме къде се намираме по тази окръжност от 12 сектора. Ясно ли? Ясно ли ви? Взимаме двете точки изток-запад, като една ос, и спрямо тази ос мислено насичаме, така разсичаме пространството на 6 сектора от изток на запад и на 6 сектора от запад на изток и виждаме в кой сектор сме. Да. Така. И накрая следва, както знаем всички, един прекрасен завършек на слънчеви лъчи, когато ние летим. И с тези летателни движения представяме как сме в рая. И накрая има една малка пауза. Тя винаги, така винаги има тая пауза след слънчеви лъчи. И преди да тръгнем да се подреждаме за пентаграм. И когато се подготвяме за пентаграм, освен всичко друго, трябва да си помислим отново за тези първи изисквания, с които започнахме. Тоест тогава обикновено вниманието ни вече е започнало да се разконцентрира.
не е лесно да бъдем концентрирани 90 минути. Това е действително една сериозна задача. Но в тази пауза, когато се подреждаме в редичката за пентаграм, можем отново да направим следното. Да се обходим със мисълта тялото, да си помислим, че ръцете ни трябва да правят съзнанието. Т.е. всички движения, които правим, те са еднотипни и затова трябва да бъдат съзнателни, а не автоматични. Т.е. да бъдат психични, а не автоматични. Защото едната посока е от механични, да ги привърнем в органични и в психични, а другата е посоката от механични да станат автоматизирани движения, когато ние вече махаме ръце и крака и си мислим за това как ще идем да пием кафе след това или нещо друго от ежедневието. А пентаграм, както знаем, е всъщност свързан със светът на истината, третата част на паневритмията, която тя би трябвало да бъде най-мощната, да сме най-концентрирани по време на пентаграма. Сега тук една картинка, а не тя после картинката. Да. И с други думи, преди пентаграм си отново си прекарваме в ума мисълта. Дали движенията ни ще бъдат разумни или не. Разумните движения се намират под контрол на съзнанието, при което всяка частица от тялото на човека е под негов контрол. Това е задача за бъдещето, искам да ви кажа. Ние все още не можем да контролираме всяка частица на тялото си, защото физиологията ни казва, че 70% от мускулната дейност е не под контрола на съзнанието, т.е. тя е автоматична. Но можем да се опитваме, с играйки паневритми. Така, разумните движения се намират под контрола на съзнанието от човека, при което всички частици от на тялото му са под негов контрол. При неразумните движения съзнанието не взема никакво участие. Разумните движения помагат за избягване на много болезнени състояния от човека. Те регулират нервната система, която е носителка на жизнените енергии. Тя възприема живите сили от природата. Когато в нервната система е в изправност, всички функции на организма се извършват правилно. Знаете, че нервната система има два дяла. Централно-мозъчна и вегетативна нервна система. Централно-мозъчната нервна система е тази, с която ние работим съзнателно. Вегетативната нервна система се нарича автономна. Тя не е под контрола на съзнанието ни. Тя обаче контролира дейността на всички вътрешни органи. Когато ние влезем в всеобщият хармонизиращ космичен ритъм, т.е. паневритмията, се създава условие тази система, вегетативната, да работи оптимално. Дори се създават условия да я контролираме. Това, което с други техники на изток йогите могат да правят, т.е. да се контролира ритъма на сърцето, кръвното налягане, перисталтиката. При нас паневритмията, ние всъщност, играйки концентрирано и завършвайки това, за което учителя говори, разумните и хармонични движения, ние внасяме баланс в тази система, в вегетативната нервна система и тогава тя работи правилно и както трябва, така както е създадена да работи и съответно всички функции в тялото се извършват правилно. И това, разбира се отразява върху здравето. Поначало красотата ще спаси света, казва Достоевски. И аз съм се чудила защо точно красотата, докато не прочетах от учителя, че красотата е израз на света на истината. Тя идва от света на истината. В сините лъчи, си стане, виждате абзаците, които е намерил и се извадил той. И заради това красотата във всичките й форми се отразява здравословно върху човека. Включително и това, когато ние правим красиви движения и красиви линии. Защото, когато правим тези красиви линии, ние се свързваме с духовния свят, с мисълта и чувствата на духовни същества. И тук ще цитирам един възрастен брат от Пловдив, който се замина, Нестор Чуклев. И той, когато играехме в паневритмия, ми казваше, аз бях започнала да изнасям лекции за паневритмията и курсовете, и той ми казваше, най-важното, казва им винаги, че правят връзка с висшите същества.
И когато се направи тази връзка, тези същества ще дойдат да им помагат на хората във всички случаи на живота им. Да. После намерих, че учителя го е казал същото и за съществата от Рила, и за тази връзка с висшите същества, а и скоро в молитвеника на другия Нестор, знаете, да, имаше това, че ако имаш един приятел в невидимия свят, този приятел никога няма да ти остави, в, когато си нужда и в беда. Така че красотата с връзки. Така че красотата във всичките и форми, красивите движения на калибритмията са такава форма, заедно с изпълнени с красивите образи, които текстът предлага, и красивата музика, която учителя е създал, да ни потопят в един свят на красота, а този свят е света на душата. И тогава душата се диша, просто тя се е в нейния свят, така че и даваме възможност по този начин да се проявява периодично все повече и все по-често и по-често в нашето ежедневие. Една момичка е да прекрати. Имаше, може би, втора или трета година младежкия клас, така доста от лекциите, финала им беше доброта, истина, красота. Тире, това е любовта. Значи да. Красотата е като трета фаза. Да, вече, да. И тук още малко обяснява, че това е свързано с приливите и отливите на космичната енергия. Тоест изтичащата и втичаща се космична енергия. И тук пак е пряката препратка със здравето. Със здравето, излизането и влизането на космичната енергия определя здравословното състояние на човека, а също и неговите мисли и чувства. И тук на тази схемичка виждаме двете полукълба на човека. Знаете, че казва се, че лявото полукълбо на конкретния ум, на организирания ум или обективния ум, който борави с света около нас, е тук, това е сивичкото. Тук всичко е в спретнати кутийки, всичко е много организирано, разпределено, насечено, а дясното полукълбо, светът на интуицията, вижте, тук са едни градини, рози цъфтят, хората са в лежерни пози. Тоест, това е един свят, който, в който човек, да, човек е какво творчески, интуитивен. Знае си, че сега в момента сме в света на лявото полукълбо. Всичко е организирано, структурирано, но при паневритмията имаме възможността да работим синхронно с двете полукълба. Защо? Защото всичко, което учим по време на курсовете, това, че се извършват фигури в пространството, това, че трябва да мислим за ъгли, за стъпки, информацията, която имаме, тя е по линия на лявото полукълбо. Обаче в един момент тази информация вече не е достатъчна, или как да кажа, тя е само половината от игра, от изпълнението на паневритмията. В нея вече влизат преживяванията, това, което самата музика ни носи, окултната музика на учителя, вдъхновението. И тогава синхронно всъщност започват да се извършват процесите в двете полукълба или се прави връзка между ляво и дясно полукълба. И тук е тази красива двойка, която върви по мостчето. Можем да си я представим като духът и душата на човека. Ето тя е мъж. И всъщност те цялостният човек може да се почувства, да почувства себе си по време на паневритмичните упражнения. Аз в живота сте бъдам. Духът и душата. Да. И заради това много приятели са ми казвали, сигурно и вие бихте споделили такова нещо, че по време на паневритмия им идват някои вдъхновения, идеи, които после реализират, прозрения. Когато играят наистина, без да мислят за този другия сега, защо така направил или да си ядосват за нещо. Когато играят наистина с пълно осъзнаване на движението на паневритмията. За това ли е този най-горе човек така неистово бяга от лявото състояние? Да, това си мичи, да. Това си прави лъвски скок, наистина. Тези горкичките са много нещастни, като ги гледаме в кутийките. Това е всъщност съвременната цивилизация. Да. Веднъж, когато беше Филип Каргон, председателят на
оватите, друидите и бардовите. И той имаше книгата му тогава, да, имаше промоция. Той каза, че ние, съвременният човек, живее в свят на кутийки. Сутринта се събуждаме в една кутийка, след това влизаме в друга кутийка, движеща си, отиваме в трета кутийка да работим и накрая, понеже от работа няма време, отиваме в някаква кутийка да хапнем нещо и накрая в една кутия дървена. Да. Така че е ляло. Ето го другия свят, както сега се разберете сами. Обаче при панибритмите не избираме, а след като сме пребивавали в този свят, вече можем да си отидем в кутийките и да си носим в сърцата образите от панибритмията. Така. И стигаме до пентаграм. Пентаграм вече изисква едно ясно разширено съзнание. Защото ние с групата си правим фигури, които са окултни, мощни, значими, енергийни и ги правим в движение, което никак не е лесно. Фактически, ние трябва да осъзнаваме значимостта на фигурата, първо, която правим, най-напред се построяваме като радиус. Този радиус трябва наистина да бъде като слънчев лъч, истински радиус. След това този радиус започва да се разгъва и се превръща в петоъгълник. Петоъгълникът също трябва да е правилен, да не е сплескан. След това всички участници в единия пентаграм се обръщат към един общ център и започва разминаването, при което ние вече вписваме петолъчната звезда. Правим петолъчната звезда. И тя трябва също да бъде правилна. При това ние трябва, значи думата трябва е много употребявана, извинявайте, аз не обичам, но е хубаво, да, хубаво е. Да мислим за разстоянията вътре в пентаграма. Значи трябва да ускоряваме, т.е. да правим, да удължаваме или скъсяваме крачките си, за да се съобразим с другите двойки. Главата, която е водища, и другите двойки, които се водят по нея. Същевременно, освен това, трябва да мислим и за другите пентаграми, пред нас и зад нас, за разстоянието между тях, защото знаете какво става, когато се играе с много хора на рила, сплескват се пентаграмите, защото има малки разстояния между тях. И това всяка група вече го поставя като своя задача и заедно всички мислят за това да се направят всички тези фигури, които образуваме, наистина да бъдат правилни. Да, правилни, защото това са окултни фигури. Те са част от така наречената жива геометрия на природата. Или я наричат още окултната геометрия. Те имат сила, тези фигури. Това е на физически план. Обаче имаме и друга задача. Ние трябва да мислим, или е хубаво да мислим, за тази добродетел, на чието място сме. Ние сме част от космичния човек, крак, ръка, глава на космичния човек и съответно играем пентаграм пълноценно за нас, ако съпреживяваме и съответната добродетел, мислим за нея, желаем да я въплътим в себе си, обливаме се с цвета на съответната добродетел. Така че при пентаграм вече, който е висша класа, въпреки че стъпките са най-лесните, но всъщност цялото ни внимание е трябва да бъде ангажирано на тези няколко нива. Чисто физическо ниво, духовно ниво с преживяванията, за които казах, умствено ниво, когато мислим за съответните добродетели и за цветовете и тази част на панибритмията наистина е възпитание в групова работа. Има сега много методики за тимбилдинг. Мисля, че пентаграм е една елегантна методика. Един елегантен метод за тимбилдинг. Или методика за осъзната хармонична работа в група. Когато участниците са се обърнали вече един към друг, те създават свой център, те създават свое вътрешно пространство. И е хубаво те да го осъзнаят, да се осъзнаят като части от едно цяло. И когато сме хармонични в този момент
и осъзнаем, създадем енергия в тази, този кръг, който образуваме, защото той е петлъгълник, но той може да се представи и като кръг. Нали разбирате, когато сме обърнати един към друг, преди да започне разминаването, тогава вече, ако ние сме създали една хармонична групова енергия вътре в пентаграма, следващите движения се развиват много лесно. Защото участниците, наистина, след първото подреждане, вече имат усещането за синхрон. Те се чувстват като части на един човек. И както нашите части на тялото са в пълен синхрон една част с друга, така и ако ние сме осъзнали това вътрешно пространство, тогава пентаграмът ни ще бъде много хармоничен. И сигурно знаете колко е различно, когато, примерно, пентаграма е бил с хора, които са си подвиквали насам, нататък, не е така, бе, така. И колко е хубаво някой път има такива паневритми, когато е много хармоничен пентаграма и след това вече настъпва една благословена тишина, която на човек не му се иска да я наруши. Музиката събира мълчание. Да. Да, и когато всъщност всичките тези, когато физическото упражнение, когато всичките тези фигури, които сме извършили, не са ни създали проблеми, тогава се преживяваме пълноценно думите на химна. Ето вече димни и светлозарни лъчи. И тогава можем да се осъзнаем за един момент, само да си представим, че ние сме светлозарните лъчи, които носят свобода за всичките човешки души. Свобода и светлина. А всъщност учителя казва в една от беседите си, вие сте светлина и колко пъти трябва да ви казвам, че сте светлина и на светлина ще се превърнете един ден. В пентаграма ние имаме възможност, пейки химна на слънчевите лъчи, да се преживеем като светлина. Така, добре към края на лекцията. Така. И всъщност, ако започнем от началото и стигнем до края, имаме един процес на постепенно разширяване на обхвата на съзнанието ни. Паневритмията е нещо, което ни учи и как стават нещата в живота. В началото ние сме осъзнати за себе си. При първите 10 упражнения основно фокусирането на вниманието е върху самите нас. След това процесът се осложнява. Когато ние сме се изградили и в живота като индивид, като индивидуалност, ние тогава само можем да направим истинско партньорство, пълноценно. Иначе то няма да е пълноценно, ако не сме осъзнати за себе си. Говори и за живота. След това вече осъзнатият човек лесно работи в група. Той подчинява своите индивидуални качества на групата. Това става вече при слънчеви лъчи и при пентаграм. И с други думи, от стъпка по стъпка се осъществява този процес, като се започне от себевладение и да се достигне до създаване и поддържане на групова хармония. И затова, и това е всъщност един метод за възпитание и самовъзпитание в паневритмията. Така че тя ни помага за тези същите процеси, които се извършват и в нашето ежедневие. И паневритмията ни помага да приложим придобитото в нея в живота си. И ето учителя какво казва за нея, че благодарение на тези си качества тя е метод за самовъзпитание и възпитание на разумните същества. И тя представлява висшият закон, който трябва да се приложи за самовъзпитанието на индивида и на обществото. Това е един доста неочакван ракурс на паневритмията. Защото ние общо взето я преживяваме като нещо красиво, но всъщност тя е и висшият закон, който трябва да се приложи за самовъзпитанието на индивида и на обществото. И много е за приветстване идеята децата още от малки да започнат да играят паневритми. Независимо, те може да не осъзнават всичките тези философията на паневритмията, всички тези измерения. Но достатъчно е само това да се научат да първо да бъдат ритмични, второ да бъдат пластични, да контролират движенията си и тялото си и трето, макар и не е на трето място, да правят нещо красиво в група. Обществото принадлежи на хора, които като групи извършват творчество и процеси или идеи, реализират идеи
извършват дейности, които са израз на творчество и красота. Така че тя ни учи подготвени за това. И още нещо, което се извършва вътре в нас, в паневритмията. Учителя говори за летящото око на душата в своите беседи, което се намира в центъра на мозъка. Той казва, има в центъра на мозъка едно нещо, което е летящото око на душата, един център на светлина, вътрешното слънце в човека. Това явно, че и съвременните окултисти са достигнали до тази идея и свързват това. Това е централните структури на мозъка, за които ви говорих. Ето тук е кората, това е корпус калозум, това са връзките, които свързват двете мозъчни полукълба, а тук се намира хипоталамо-хипофизарната система и епифизата, железата, която наричат третото око на човека. И това е светаят светих на човешкия организъм. Най-добре защитената част на тялото, защото първо самия мозък е защитен от твърда обвивка и две меки, а второ тази част се намира в, съвсем в дълбочина и тя е защитена също от, като втора обвивка има около нея. И нея я, така я сравняват с окото на хор. Окото на хор е символ на древни египетски посвещения, при които светлината, когато човек е достигнал до известно посвещение, т.е. светлината в него се е увеличила, тогава засиява този център и се образува така нареченият мост на дъгата. Наричат го Антакарана още. И тогава тази светлина блесва така както ние пеем в пентаграм и човек всъщност става излъчвател на светлина. На толкова силна светлина, че тя може да бъде видима с просто око. Така са рисували нимбовите на светиите. Аз за себе си го свързах това с пентаграма, с песента, която ние пеем в пентаграм, с фигурите, които изпълняваме в пентаграм, защото знаете, че пентаграмът, песен в кръга, това е космичният човек. Човекът във връзка с Бога. И това е всъщност ултимативната цел, към която се стремим, която ни е поставил учителя и която изпълняваме в паневритмията, в третата и част. Да. И ето това, което някога, което виждаме всяка сутрин, когато посрещаме изгрева и в което някога ще се превърнем едно кълбо от светлина. Благодаря за вниманието.